Ще започнем с Алеко Константинов, който е роден на 13 януари 1863 г. в град Свищов. През 1874 той заминава да учи в град Габрово, априлска гимназия, а през 1885 завършва в Одеса право. През годините е имал различни длъжности в съда, като накрая бива уволнен и работи като адвокат на свободна практика, а през 1895 година той написва едни от най-известните фейлетони в България по това време, а именно Бай Ганьо. През 1897 година той умира, а причина за неговата смърт... Привет, дами и господа, аз съм Ганьо Балкански. Набързо идвам да спомена, че имаме много дълго приключение с един мой стар другар, Колю от Слата. Но, преди да обясня кой е той, искам да питам те. Ти знаеш ли кой е Колю от Слата? Весела ли бе? Да, моят другар. Знаеш ли какво е направил той? Какво? Как така не знаеш, бе? Толка е направил, бе. Тока, да. Абе, толка. Не, помогнах му да го разпространим. Те върнах се от Софията, реших да го, как се нарича думата на електри. Как бе, да тура тока в Софията, бе. Мина много време бол. Много време. Но чак през 1901 свършихме работа. Значи цяла работа свършиха. Се трябваше сега да се почина. Много работа свършиха. Чуй се къде. Ти хубаво говориш за почивка, ма не е ли време да тръгваш вече? Как ще време да си ходя, бе? Оле, време веро закъсня. Времето закъсва, ще видим отново, че бе почивката вере чака. След тази кратка почивка от нашия любим герой Бай Ганьо е време да се върнем на темата за Пабло Пикасо. Той е роден на 25 октомври 1881 година в Малага, Испания. След това учи в Академията за изящни изкуства Сан Фернандо, но след няколко месеца я напуска. През 1904 той се мести да живее във Франция, където прекарва остатъка от живота си. Пикасо влез. Моя дума, брат. Монко, защо така си помарушен, дъжен? Би го изкуството тук, нали? Рада малко така. Нали, все пак го наричат модерно. Там на Запада го наричат модерното изкуство. Там моето изкуство Те, така само си го рисуваш. Посеци, мяници. Дай го малко по-весело, бе. По-цветно такова го рисуваш. Картините ми са вдъхновени от тъгата, която изпитвам заради загубата на мой близък приятел. Казваше се Карлос. Именно заради това използвам тъмната гама на синьото и на зеленото, като се опитвам да запечатам в картините си емоциите, които извършват хората, като просеци, пияници и проститутки. Съжалявам да го чуя, но аз Ганя се насеща, ако искаш да ти помогна да се срещам, се насещам. Госпожице Оливия, много добре знам другаря до мен кой е. Стая. Пабло Пикасо, това е моята другара, госпожица Оливия. Госпожица Оливия, това е Пабло Пикасо. Байгано, бързо, закъсняваш, трябва да почнеш да решава. Ей, Веруша, Гоне, как това да го спусна? Относно вашето изкуство, дали може да ми разкажете повече за него? Това е първият път, в който нашите герои се срещат, но няма да е последния. Здравей, другарю! Кога си, другарю? Драго ме се видим. Момче, колко време на тебе? Кажи сега, занимаваш се с твоето, как го нарече, модерно синьо изкуство? Държа, че благодарям си, Байгано. Ако не беше ти, аз нямаше да се запозная с Фернанда, която се превърна в моята любов в това време. Благодарение на нея, сега рисувам в светли гами, като розовото и червеното. Фокусирам се върху цирковите артисти и тяхното облекло. Браво, хваням се много, браво. Ти, Байгано, за къде бързаше преди време? За къде бърза? Значи, трябва много бързо, трябва нощ да напълна, трябваше да почнем ти Жан Бал да стигнат една пиеса в Лондон. Сега как беше? Питър, пиеса на Питър Пан. Чуй сега, ще да го бият там. Върнах се в България, да?
и реших да установя Народния театър. Иван Вазов. Сяка се замисля много толкова. Така ли по една лула? Защото може да се свали така. След тази среща нашите герои се разделят отново, но не задълго, защото няколко години по-късно бая Гани отново започва приключенията си из Европа, за да продава розово масло. А именно това е неговият розов период. Не благодаря. Хубава работа. Вие, другари, ще желаете ли едно розово масло? Колко долара бата? Давам ви го сега. В България безплатно ви го. Как безплатно? Не бе. Мога да ви дам. Бонжур, мадам. Правим да ви видим. Ганя, балканска съм. А вие прекрасна вашето име какво е? Приятно ми е момент. Казвам се Габриел Шанел, но можете да ме наричате Коко. Съдейки така по вашия изискан верен там стил, ако мога да питам с какво се занимавате те прекрасно? Преди няколко години отворих моят първи бутиков магазин за шапки и в момента се опитвам да го развия. Аз обаче имам ето това розово масло, директно от България. Нека ви носи щастие късме да си го ползвате. Мирише невероятно. Обещавам ви, някой ден ще създам един невероятен аромат с него. Той ще покори светът. Трябва да ми приказват, колко години минаха, доверил. Мале, колко време мина. Да те питам ти, продължаваш с това? Ти просто гониш розово синьо. Как върви добре, драго? Наскоро се един мой приятел за вас много силна рече го бива. Какво ще речеш ти, бе? Картините си забавлявам да ми тъше форми, като чуваме едновременно с няколко различни дни точки. Напоследък хората смятат, че съм за грозно и ме отхвърлят, защото трябва нещо, което до сега не съм виждал. Сега да го чуя, но пък продължава напред. Тогава предвам ти спусти. Ти бай, Ганя? Аз какво правя? Ай, Ганя, бързо изпълняваш, Не, пък